Скъпи сънародници, вече 141 години българите гледаме към този връх с преклонение. Никой не ще го рече по-добре от Вазов. Див, шутовен връх, където шепа български и руски храбреци оставиха костите си, за да възкръсне България. И днес хиляди сънародници от четирище краища на родината отново сте тук, за да си припомним как от кървавия мъх разцъфтя най-светлият национален идеал. На шипка всички вие преподавате урок по история на цяла България. В последните десетилетия беше сторено немалко, за да се изтрие и пренапише тази история в услугата на политическите шарлатани от ново време. Но, както и преди няколко месеца в Мартинския сняг, тук отново сте хиляди. И както Вазов казва, с вашето присъствие на този легендарен връх, вие струшавате на клеветата за бъд. И това не е празен патос. Защото залогът за нашата почет към истината и историята, уважаеми дами и господа, е нашето достоинство. През годините патриотизмът беше отричан. Но днес народите отново се обръщат към себе си. Изправени пред заплахата от историческата амнезия и загуба на идентичност. Това е критичен и рискован исторически момент, защото предизвикателствата на днешния ден лесно могат да подхранят агресивният национализъм и ксенофобията. В такъв момент за нас, българите, е важно да черпим вдъхновение от просветения патриотизъм на нашите възрожденци. Отворен към света, но уверен в своята сила и достоинство. Той ще пребъде благодарение на вас, опълченците на историческата памет, които сте тук отново. Към всеки от вас, носителите на нашата историческа памет, е моята искрена човешка признателност. Вечна памет за героите на Шипка. Да живее България!